Господин Борисов, чуваме ли се, господин Борисов? Добър ден, добър ден. След като спряхме АЕЦ Белене, защото те по същия безобразен начин, както сега мрънка и заеква за седми реактор на Козлодуй, че той не знае колко ще струва, колко ще плаща, кой ще носи, кой ще мята. Да, тук настъпи един доста сериозен спор между господин Стойнев и господин Борисов. Първо, начинът по който е създадена проектната за проектант на проекта. Проектната компания изготвила и правилата. Проектната компания изготвила и правилата, по които трябва да се провеждат тръжните процедури. Там имаме, разбира се, всички действия по... Господин Борисов, ще ви дам възможност за последни думи. Само нека се изкаже господин Стойнев и веднага ще ви дам думата. Виждам, че е много изнервен и разбира се, хората трябва да разберат следното. Аз се радвам, че той се включва. Виждам, че за пореден път се включва, когато има мои изяви. Това показва явно, че той не желае български граждани да чуят истината, а истината е следната. Именно предишното правителство направи така, че Южен поток да стане необратим. Да, ние направихме търговете, господин Борисов, и никой не се противопостави на тези търгове. Нямаше нито едно обжалване относно тези търгове. Така че, нека да продължим напред, нека следващото правителство да си свърши работата. Може би служебното правителство, което в момента е като предизборен щаб на ГЕРБ, прави всичко възможно да уволнява хора, областни управители, което не е в него. Областни управители, което не е в него. Областни управители, което не е в него. Благодаря и голям поклон на българския народ.